желал да отделя време, за да споделя заедно с вас Божието Слово чрез проповета, озаглавена, Небесната майка, най-сигурното убежище. В миналото, когато децата били в опасност, докато играели, те често се криели зад полата на майка си. В старите времена, много жени носели ханбок с подплатена пола. Когато пиленцата са в опасност, докато играят, те се крият под крилете на кокошката. Също така, малките кенгура влизат направо в турбичката на корема на майка си. Бебетата коали също се залепят за гърба на майка си като лепило. Защо е така? Към всички, мислили ли сте някога за тези неща? Всичките имат своите бащи, но защо винаги търсят своите майки? Майката не е ли малко по-слаба от бащата? Въпреки това, когато видим различни животни или природата, създадени от Бог, защо всички те са залепени за гърба на майка си като лепило? Библията ни казва, че Божията воля е отразена в цялата природа. Когато децата почувстват опасност, докато играят, те неизменно викат майка си. Когато децата извикат, Мамо, майката идва като супервоман, където и да се намира, под звука на гласовете им и разрешава всички опасности за децата си. Това обикновено е случаят с малките деца. Когато настъпят опасност и криза, те търсят майка си, искат да са близо до нея и се крият зад полата й. Когато пилетата си играят и се приближат опасни животни, те неизменно тичат към майка си и се крият под крилете й. Дори ако по-голямо животно, като куче, се нахвърли върху тях, майката става яростна, мислейки си, ако някога пипнеш пръста си върху детето ми, няма да ти позволя да се разминеш безнаказано. Необходимо е да разберем духовния аспект чрез факта, че никой животно не се осмелява да се доближи до пилетата заради твърдата стойка на майка им. Защо майката е най-сигурното убежище? Нека днес разгледаме какво ни казва Библията по този въпрос. Библията казва, че настоящата епоха е епоха на криза. Също така, разглеждайки различните ситуации, случващи се около нас, Можем да видим, че международите постоянно избухват войни, климатичните бедствия се случват все по-често и условията на околната среда на Земята, където живеем, стават все по-малко безопасни. Къде ни казва Бог да бягаме във времена като тези? Той казва, бягайте към Сион. В такъв случай, защо той иска ние да бягаме в Сион? Кой е в Сион? Една от причините Сион да бъде най-сигурното място е, защото майката е там. По този въпрос, нека разгледаме заедно книгата Даниил 2 глава първи стих. В Даниил 2 глава, първи стих е написано, и във втората година от царуването на Навуходоносор, Навуходоносор сънува сънища, от които духът му се смути и сънят побягна от него. Цар Навуходоносор сънувал много важен сън, но го забравил. Той отчаяно искал да разбере какъв е бил сънят. По онова време той имал около себе си съветници като врачове, гледачи и чародейци, с които можел да се консултира, когато в страната възникнали проблеми. Той си помислил, ако ги попитам, те ще могат да ми кажат, за това ги попитал, но ако погледнете стих 11, те отговорили. Това нещо, което царят изисква, е мъчно. В друга версия на Библията е написано «трудно». Те казали, че това не е по силите им. И няма друг, който би могъл да го обясни пред царя, освен боговете, чието жилище не е между човеците. Те казали, как можем да разберем какъв сън е имал царят? Това е толкова трудна задача, че никой друг, освен боговете, не може да каже или покаже такова нещо пред царя. По този начин, те категорично отказали искането на царя. Нека продължим с стих 12. От това царят се разгневи и много се разяри, и заповяда да погубят всичките вавилонски мъдреци. Царят казал: Не можете дори да разкриете съня, който сънувах с нощи. Обаче не ми ли предсказвахте бъдещето ми, добро или лошо, казвайки, че знаете бъдещето, докато в действителност не знаете дори един сън. Затова царят силно се разгневил. Била дадена заповед да бъдат убити всички. Стих 13. И тъй, като излезе указът да се умъртвят мъдреците, потърсиха Даниил и другарите му, за да ги убият. Тъй като Даниил и приятелите му също служили на Бог, царят заповядал всички те да бъдат екзекутирани. Тогава Даниил казал на Ариох, царския служител, дай ми няколко дни. Мога да му разкажа съня. По този начин, след като се помолил, Даниил научил от Бог какъв сън е сънувал царят. Да продължим с 2 глава 27 стих. В Даниил 2 глава 27 стих е написано. В отговор Даниил рече на царя, тайната, която царят изисква, не могат да открият на царя ни мъдреци, ни гледачи, ни врачове, ни астролози. Има кой? Но има Бог на небесата, който открива тайни. Той обяснил, че единствено Бог може да разкрие тези неща. Тогава можем да попитаме, кое е най-сигурното убежище в настоящата епоха. За да намерят сигурно убежище, хората по света мобилизират цялото си богатство, което са натрупали, всичките си връзки и цялата си власт, с надеждата, че ще избягат в най-сигурното убежище, когато възникне опасна ситуация. Някои хора може да отидат под земята, някои може да отидат на други планети с космически кораби, или някои хора може да отидат под водата. Правят всевъзможни изследвания и експерименти, но какво казва Бог? Бог казва, че където и да се намират, не могат да избегнат присъдата и всеки ще бъде осъден. Обаче тук Даниил казва, никой не може да обясни тази тайна, но на небето има Бог и единствено Той може да разкрие тайните. Той казал, Бог със сигурност ще ме уведоми за това, за това ми дай няколко дни и по-късно обяснил на царя Съня за образа от Даниил 2 глава. Когато царят чул съдържанието на Съня си, си спомнил, о, сънувах именно този сън. Какво ще кажете за тълкуването? Тълкуването също било точно. Ти си унази златна глава, и след тебе ще се издигне друго царство, подолно от твоето, и друго, трето царство от мед, което ще обладае целия свят. Ще се издигне и четвърто царство, яко като желязо. Ще бъде разделено на 10 царства, като десетте пръста на краката. По този начин, той точно казал на царя какво ще се случи. Цар Навуходоносор бил най-могъщият човек на своето време. Той се поклонил пред Даниил, който бил просто пленник. Освен това, казал, че ще даде на Даниил каквото поиска. Можем да потвърдим в Библията, че царят му дал всевъзможни скъпоценни съкровища като награда. За кого Даниил е казал, че е единственият, който може да разтълкува цялата тази тайна? Казал е, че това е единствено Бог. Даниил сам ли е разгадал съня на Навуходоносор? Той научил това от Бог и обяснил съня с мъдростта, която Бог му дал, нали така? Тогава къде е най-сигурното и последно обежище за нас днес? Единствено Бог може да ни каже за това място. Светът не го познава. Те четат същата Библия, но не разбират и не осъзнават отговора. Обаче кой в крайна сметка ни учи на всичко това? Не научихме ни в крайна сметка съдържанието, защото Бог ни е уведомил. Нека видим Матей, глава 13, стих 10. Тогава се приближиха учениците и го попитаха. Защо им говориш с причи? Стих 11 А той в отговор им каза, на вас е дадено да знаете тайните на Небесното Царство. Точно както Бог направил с Даниил, той ни показва всичко. Разказал на Даниил за съня на цар на и дори за тълкуването му. На вас е дадено да знаете тайните на Небесното Царство. Какво ще кажете за другите, а на тях не е дадено? Кое е най-сигурното убежище? Много хора правят всичко възможно, за да намерят отговора на този въпрос, но само кой може да ни каже отговора на този въпрос? Единствено Бог може да ни каже отговора. Точно както Бог позволил на Даниил да узнае съня и неговото тълкуване и разсеял любопитството на Навуходоносор. Дори в настоящата епоха, Бог позволява единствено на децата си да знаят къде е най-сигурното убежище. Той е казал, аз съобщих на вас, но не и на другите. А на тях не е дадено. Стих 12. Защото, който има, на него ще се даде и ще има в изобилие, а който няма, от него ще се отнеме и това, което има. За това им говоря с притчи. Но какво се случва? Защото гледат, а не виждат, чуват, а не слушат, нито разбират. Написано е, че въпреки, че имат очи, те не виждат. Въпреки, че имат уши, не чуват, въпреки, че желаят, те не разбират. Не е ли единствено Бог този, който ни позволява да узнаем и разберем цялата тази тайна? Даниил знаел съня и неговото тълкуване, не защото бил мъдър и интелигентен, нито защото бил учен и благороден човек. Преди Даниил да разбуди съня си, той се морил искрено на Бог заедно с приятелите си. Ние не знаем това. Баща, моля, уведоми ни за всички тези неща. Това е нещо, което не можем да разберем чрез нашата човешка сила. Ето така, Даниил, Седрах, Мисах и Авдена го се молели искрено и пламенно. В крайна сметка, Бог им позволил да узнаят съня на Навуходоносор и какво било тълкуването на съня, така че било извършено велико дело за възвишаване на славата на Бог в земята Вавилон, езически народ, който почитал идоли. Дори човек с докторска степен по теология или пастор, който е практикувал толкова много години, не разбира Библията автоматично, нали? Кой трябва да ни каже? Ето защо в Йоан 6 глава 45 стих Исус казва, «Никой не може да дойде при мене, ако не бъде научен от Бог». Тъй като пътят, по който да се дойде при мен, е съставен от всички небесни тайнства, никой не може да ме срещне, ако Бог не го получи. Всеки, който е чул от Отца и се е научил, идва при мене. Разглеждайки тези думи, трябва да се запитаме, къде е най-сигурното обежище в тази епоха? Къде е мястото, подобно на Ноевия ковчег? Ако говорим за местоположение, бихме казали Сион, но самото място не може да гарантира нашата безопасност. Кой е този в Сион, който защитава душите ни и ги напътства? Не са ли бащата Бог и майката Бог? Затова Бог е казал: Издигнете знаме към Сион, бягайте, не се спирайте, защото аз ще докарам зло от север и голяма погибел. Когато настъпи такова време на криза, кого трябва да търсим в Сион? Трябва да търсим небесната майка. Не е ли тя липсващата частица, която Бог е скрил? Чрез това, нека днес разгледаме по-отблизо думите на истината. Най-сигурното обежище в тази епоха е небесната майка. Нека видим Захария 14 глава. Бог ни казва какви бедствия ще сполетят земята в близко бъдеще. Глава 14, стих 12. -ти. И ето язвата, с която Господ ще порази всички народи, които са воювали против Ерусалим, месата им ще тлеят, докато още стоят на нозете си, очите им ще се разтопят в ямите си и езикът им ще тлее в устата им. И в онзи ден между тях ще има голям смут от Господа, тъй че всеки ще залови ръката на ближния си, а неговата ръка ще се вдига против ръката на ближния му. Също и Юда ще воюва в Ерусалим, и богатството на всички околни народи ще се събере в злато, сребро и дрехи, в голямо изобилие. И каквато е тази язва, такава ще бъде и язвата върху коня, морето, камилата, осела и всички животни, които ще бъдат в онези станове. Написано е, очите им ще се разтопят в ямите си и езикът им ще тлее в устата им. Той споменал за бедствието, което щело да порази не само хората, но също и животните. Нека отворим Софония глава 1. Нека видим Софония глава 1, стих 2. Всичко ще погуби от лицето на земята, казва Господ. Ще погубя човек и животно, ще погубя небесните птици и морските риби, и съблазните заедно с нечестивите, и ще изтребя човека от лицето на земята, казва Господ. Да продължим с стих 14. Селфония, първа глава, 14 стих. Близо е Великият ден Господен. Близо и много бърза гласът на Деня Господен, горчиво ще извика тогава и най-храбрият. Ден на гняв е онзи ден, ден на смущение и на отеснение, ден на опустошение и на разорение, ден на тъмнина и на мрак, ден на облак и на гъста мъгла, ден на тръба и на тревога против укрепените градове и против високите кули приедлите. Аз така ще наскърбя човеците, че ще ходят като слепи, защото са се грешили против Господа. Кръвта им ще се изсипе като прах и плата им като смет. Нито среброто им, нито златото им ще може да ги избави в деня на гнева Господен, но цялата земя, т.е. целият свят, ще бъде погълната от огъня на ревнивостта му, защото ще довърши, и то скоро, всички жители на земята. Тук е записано относно Божията последна присъда. Нека се обърнем към Малахи четвърта глава. В четвърта глава, първи стих е написано. Защото ето, и Деденят, който ще гори като пещ, и всички горделиви, и всички, които постъпват нечестиво, ще бъдат като плява. И този ден, който иде, ще ги изгори, казва Господ на силите. Няма да им остари ни корен, ни клонче. А на вас, които се боите от името ми, ще изгрее слънцето на правдата си сцеление в крилата си, и ще излезете, и ще се разиграете като телци и собора. Тук също е написано, ето, и де денят, който ще гори като пещ. В Селфония първа глава се казва, ще помета и човек, и животно. В Захария глава 14 се казва, Месата им ще тлеят, докато още стоят на нозете си, очите им ще се разтопят в ямите си и тази язва ще бъде върху коня, морето, камилата, осела и всички животни. Когато разгледаме всички тези пророчества относно последната присъда чрез огън, бедствието, при което езиците гният в устата и очите гният в орбитите, и Селфония първа глава, където се казва, ще помета и човек, и животно, дори рибите в морето, не трябва ли да търсим най-сигурното място, когато настъпи такъв момент? Точно както Повчега е бил безопасното убежище на спасението по времето на Ной, не е ли Сион мястото, което трябва да търсим в настоящата епоха? Защо Сион е безопасно място? Кой живее там? Не казва ли Псалми 132 глава, че Бог е избрал Сион и го е пожелал за своя обиталище? С други думи, това е Божият дом. Тогава защо е безопасно? Кой живее там? Не обитават ли бащата Бог и майката Бог там? Какво казват бащата и майката на децата си да правят? Когато усетим такава криза, скръп или бедствие, къде ни казват те да бягаме без да се бавим? Нека се обърнем към книгата Еремия 4 глава. В четвърта глава, пети стих е написано. Възвестете в Юда и прогласете Ферусалим, тръбете по земята, извикайте високо и кажете. Съберете се и нека влезем в укрепените градове. Издигнете знаме, къде са укрепените градове, където трябва да отидем. Към Сион, бягайте не се спирайте, защото аз ще докарам зло от север и голяма погибел. Лъвът излезе от гъста лака си и изтребителят на народите тръгна. Написано е, че излезе изтребителят на народите. Когато възникне подобна ситуация, къде ни казва Бог да отидем незабавно, без да се бавим? Той ни казва да бягаме към Сион, без да се бавим. Тогава, ако знаем безопасното място, трябва ли просто да отидем там сами? Би било по-добре да кажем на нашите родители, нашите деца и нашите приятели, за да можем да напътстваме всички тях по пътя на спасението, нали така? Това място е Сион, а Сион не е мястото, където обитава Бог. Като Божии деца, всички ние трябва ясно да разберем причината, поради която трябва да отидем в Сион. Не е ли настъпило времето на пророчествата, за да бъдем събудим? Нека видим Матей 24 глава, 42 стих. Стих 42 гласи. За това, бдете, защото не знаете в кой ден ще дойде вашият Господ. Но това да знаете, че ако домакинът знаеше в кой час ще дойде крадецът, би бдял и не би оставил да му подкопаят къщата. Затова, бъдете и вие готови, защото в час, който не мислите, човешкият син ще дойде. Исус непрестанно подчертавал, бдете. Не заспивайте в 24 глава и 25 глава. Ако не сме будни, ще бъдем отнесени от този свят и в крайна сметка ще си мислим, добре е да вършим толкова много неща на този свят, нали така? Може да е наред според стандартите на света, но има стандарти, които не са подходящи за тези, които отиват на небето. Следователно, къде трябва да поставим нашите стандарти, запазвайки разума си? Трябва да ги приведем в съответствие с Божието Царство. Не трябва да живеем в съответствие с стандартите на света, а трябва да се стремим да се приведем в съответствие с стандартите на тези, които живеят в Божието Царство, Небесният свят. 24 глава, 45 стих. И тъй, кой е верният и разумен слуга, когато господарят му е поставил над слугите си, за да им дава храна на време. Блажен е онзи слуга, чийто господар, когато си дойде, го намери, че прави така. Истина ви казвам, че ще го постави над целия си имот. Но ако онзи слуга е зъл и каже в сърцето си, Господарят ми се забави, и той почне да бие служителите си, и да яде и да пие с пияниците. Това означава, че той не е вършил възложената му работа. Ние, децата на Новия завет, трябва да работим усърдно за Новия завет. Трябва да проповядваме усърдно, обаче понякога не успяваме да вършим възложената ни работа и вършим някаква друга, неподходяща работа. Стих 50 Господарят на онзи слуга ще дойде в ден, когато той не го очаква и в час, който не знае, и като го бие тежко, ще определи неговата участ с лицемерците, там ще бъде плач и скърцане с зъби. Тъй като тези неща могат да се случат, какво ни казват Небесният Баща и Небесната Майка да правим? Те казват, бдете, бъдете на штрек. Трябва да знаем в коя епоха живеем. Когато възникне такава криза или опасна ситуация, трябва да отидем на най-сигурното място обятията на небесната майка Иерусалим. Ако погледнете коарите, те биха се вкопчили в гърба на майка си като лепило и никога няма да паднат. Ако погледнете кенгуруто, то ще остане скрито в турбата на майка си. Няма друго място, където те да могат да бъдат спокойни. Когато бяхме млади, Майките ни закачаха прането навън, а ние се криехме зад полите им. Тогава нямаше да се страхуваме, дори ако дойде тигър, камо ли свире по куче. Всички ние имаме такива спомени от детството. Не е ли именно това причината небесната майка да е с нас? Затова нека бързо информираме много хора около себе си за съществуването на майката Иерусалим. Постъпвайки така, вие и аз можем да станем тези, които могат да отворят много пътища за другите, за да се завърнат бързо в Сион. Надявам се, че чрез Небесната Майка всички членове на Небесното семейство са изпълнени с нова сила, нова смелост и изобилна духовна енергия, и нищо не им липсва в проповядването на благовестието. Ние сме щастливи хора, защото имаме Небесната Майка. Свят без Майка е свят без живот, нали така? Ако няма майка, билото в животинския свят, растителния свят или рибния свят, този свят е свят без живот. Чия е тази воля? Това е волята на Бог, който е създал всички неща. Гледайки това, ние сме истински благословени. Ние сме щастливи, защото имаме небесната майка. Във всяка криза или трудна ситуация, трябва винаги да се молим много на Небесния Баща и Небесната Майка. Надявам се, че всички Вие ще се превърнете в членове на Небесното семейство, които никога до край не забравят пътя на тяхната любов. Нека приключа днешната проповед. Благодаря Ви много!